9:10 е, вие сте с тази събота. Как Румен Радев формира четвъртото си служебно правителство за кризите и реформите без работещо народно събрание и за недоволството в БСП? Гост на тази събота е служебният министър на правосъдието Крум Зарков. Това е неговото първо интервю на този пост. Добро утро, господин Зарков. Добро утро, госпожо Венкова. Изненада ли ви решението на президента? Изненада ли ви неговото предложение да оглавите Министерство на правосъдието? До известна степен, да. Президента Румен Радев ме покани на беседа, след като беше върнат и третия мандат и стана ясно, че ще се върви към служебно правителство. На беседата присъства и министър-председателят Гълъб Донев. Там те уточниха визията за ролята на служебното правителство, което освен да организира честните и прозрачни избори по силата на обстоятелствата, трябва да осигури максимална степен спокойствие и сигурност на гражданите чрез едно компетентно и почтено управление. И говорихме за сектор правосъдие, този, на който те ми оказаха честта да ми поверят. Имаше ли колебания при вас? Не, защото тази беседа и начина, по който Гълъб Донев и Румен Радев я проведаха, ме убеди, че те знаят какво става и какво трябва да се направи. Едно спокойствие и компетентност, която рязко контрастират с истерията, която характеризира българския политически живот. Така че се чувствах уверен да стана част от този екип. Още повече, че за всички е ясно, че моментът е много важен за България. А защо не предупредихте Българската социалистическа партия? Вие бяхте до сега и неин депутат. Вие сте и член на широкото ръководство на социалистите. Защо не ги предупредиха? Те вчера се ядосаха, разграничиха се от вас и подчертаха, че не носят отговорност за действията ви като министър. Корнелия Нинова даде това изявление. Аз съм член и оставам такъв и ще бъда такъв. И след бях такъв преди и ще бъда такъв и след служебното правителство. Тук страхувам се, става дума за едно неразбиране или недоразумение, меко казано. Което ме учудва, защото го чувам от хора, които имат голяма политическа грамотност, някои от тях са и юристи. Служебното правителство се различава от редовното от това, че то не е партийно. Няма нужда някой да казва, че не носи отговорност за хората в него. Тъй като така е по дефиниция, дори бих казал по конституция. Президентът се нагърбва с тази роля заради провала на политическите сили да формират редовно правителство и тя е ограничена във времето. В този смисъл няма и не може да има представители на БСП или на която иде друга партия в него. Но може и винаги е имало хора от различни политически сили, които президентът, а когато става дума за президентът Румен Радев, той е доказал в последните години няколко пъти, че събира хора от различни спектъри, които със своята експертиза в момента да допринесат. Така че цялата тази буря в чаша вода от последните дни ми се струва до известна степен излишна. Ама как си обяснявате поведението на лидерът на БСП Корнелия Нинова? И нека разширим този въпрос с директния тупрек, който тя постави тук в студиото на тази сутрин през седмицата, че президентът Румен Радев дори възстановява модела на управление на ГЕРБ ДПС. Как си обяснявате това поведение? Мисля, че от позицията си на служебен министър на правосъдието в момента не е редно да коментирам поведението на политическите лидери. Те, всяки един от тях си носи отговорност за него. Това не е ново в случая на Корнелия Нинова и отношението и към Румен Радев, което се пренася сега и към служебния кабинет. Позволявам си да кажа само едно нещо, за да изчистим темата. Нито аз, нито останалите министри социалисти, нито областните управители, нито зам министрите, които проявиха смелост да се ангажират в този труден момент и да допринесат, не са нарушили с нищо устава. И на БСП, който няма отношение към служебното правителство, и още нещо. Има една концептуална, как да кажа, разлика. Политиката за мен винаги е била начин, по който да търсиш да приобщаваш, не да се разграничаваш. И за да изчерпим това напрежение между Позитано 20 и Дондуков 2 и да погледнем към задачите на новото служебно правителство, кажете ми, моля, като човек отвътре, на какво се дължи тази разширяването на тази червена пропаст между президента, който БСП подкрепи, и Корнелия Нинова? Не, аз мисля, че темата действително се изчерпа и с вчерашното решение на Националния съвет. От тук нататък президентът Радев
вече номинира своите кандидати и министър-председателя. И сега ние, министър-председателя и всеки един от нас, министрите в кабинета, носим отговорност да изпълним задачите, които са ни поставени, а те са от изключителна важност, включително в сферата на правосъдието, без работещ парламент, както вие отбелязахте в началото. За да направим анализ на това, което предстои, трябва да говорим и за това, което е било. Вие сте, пак казвам, части от предишното управление. Тежко наследство, казва президентът и премиерът, че оставя правителството на Кирил Петков. Вие съгласен ли сте като човек, който по някакъв начин имаше участие в една от партиите, които подкрепяха правителството? Аз бях част от управляващото мнозинство в парламента, където работих с много усилия и голям хъс с много колеги от различните партии. Продължаваме промяната и Демократична България, и Има такъв народ. И предприехме закони в сферата на правосъдието и на комисията по правните въпроси, които си заслужават да се обсъдат. По отношение на другите теми, президентът Радев заяви нещо, което е очевидно. Че има големи проблеми в сферата на енергетиката, че тлее много сериозно социално-икономическо напрежение, че трябва не само да се вайкаме колко тежка зима има, а да направим всичко възможно така, че да не я платят гражданите и, както често става, обикновено най-уязвимите сред тях, ми се вижда такава очевидност, че просто не си представям как може да бъде успорено. Таксито, което ме докара при вас, ми казаха каква е цената за килограм метан и как едвам връзва двата края. В смисъл, това е нещо, което е публично известно. Какво би казал шофьорът на това такси и самият вие на това, което каза Даниел Лорер малко по-рано в студиото на тази събота? Създава се усещане за криза, каквато всъщност няма. Не може да се твърди, че няма криза, но не съм гледал целия разговор с министър Лорер. С екс-министър Лорер. Не знам какво е преди, но кризи има. Тук трябва да се направи едно много важно разграничение. Кризи по принцип често има. Такава дълбочина обаче рядко се случва. Ролята на служебното правителство според президента Радев, който ни инструктира, и според Гълъб Донев, който води заседанието на Министерския съвет, е не да се тръшкаме, а да работим така, че компетентно да направим резултати такива, които тези кризи да ги смъкчат по възможно най-добрия начин. Има ли някаква преднамереност в отказа на агенцията по вписванията по отношение на газа? Агенцията е към Министерство на правосъдието, което вие оглавявате. Някаква преднамереност, и мисля, че дребнаво си използваше предишният ми събеседник думата, в това да дадете отказ за завършването на тази газова връзка, само заради сгрешени имена на хора, които са посочени в документите. Правилно подчертахте, агенцията по вписвания е към нашия ресор, към Министерство на правосъдието. Не, няма нищо такова. Проверих вчера информацията. Документите, които са подадени към агенцията по вписвания, правят тези вписвания невъзможни поради простата причина, че за двама гръцки граждани. Да, мога да ги посоча, да. Джордж и Георгиус. Това е обърканото. Точно така, в определен брой документи, всъщност те са двама и двамата се казват Георгиус. На различни позиции става дума за корпоративно преструктуриране, но в определени документи, които ги засягат, са записани като Георгиус, в други като Джордж, което е сериозен порок в това производство и трябва да бъде отстранен от заявителя. Става дума за такава грешка, не става дума за никаква преднамереност и агенцията по вписванията не е имала какво друго да направи, освен да откаже вписването. Сега топката е в заявителя, за да подаде правилните документи. Как ще балансирате между това да не бъдете обвинени, че с някакви действия се опитвате да подхождате реваншистки към правителството, и това, че всъщност, ако имате някакви доказателства за някакви проблеми, те трябва да бъдат показани? Как ще балансирате в тази ситуация на предизборна кампания? Тук не става дума за никакъв баланс, а наистина за съсредоточена работа и за почтено поведение. А именно, ние не сме изпратени, за да търсим целенасочено на някой да навредим. Ние имаме за цел мисия, тя беше публично поставена. И от първите заседания на кабинета виждам, че е точно такава. Да решаваме текущите проблеми и да направим така, че България да бъде подготвена следващото Народно събрание да влезе с летящ старт, понеже има много висящи въпроси. Не само зимните предизвикателства. В този ред на мисли
следващата седмица ще има брифингите на различните министерства, които ще определят своите приоритети. И там ще видите начина по който се държат. Станахме свидетели през последните дни на рокади в НАП, в агенция Митници, на областни управители. Планирате ли такива рокади в сектор правосъдие? Не, в сектор правосъдие ние направихме вече рокадите, които мислихме, че са необходими. Аз поех министерството, не сектора, защото правосъдието е доста по-широк сектор, но министерството в едно добро състояние. От моя предшественик Надежда Йорданова запазих голяма част от нейния екип. Надявам се администрацията спокойно да работи. Имаме много важни задачи, много закони, които трябва да бъдат подготвени за следващата легислатура, защото от тях до голяма степен зависи и средствата, които България може да и трябва да получи по плана за възстановяване и устойчивост. Това е една от нашите големи задачи, да подготвим онези законопроекти, за които толкова се говори. Как всичко това ще се случи? Един от приоритетите, например, е бързо интегриране в Шенген. Как всичко това ще се случи без работещ парламент? Много ви благодаря, че поставяте тази тема. Защото Шенген е точно една от темите, които може да се направи сериозен пробив без работещ парламент. Как? Сега е моментът, в който България да се подготви и да постави отново на дневния ред на Европа нейното легитимно очакване и право да бъде пълноправен член на Шенген. Това е много важен въпрос за всички български граждани и бизнеса. Но края на септември, предполагам, ще има поредна проверка на мисия по техническата готовност. Има известно изоставане, което министъра на вътрешните работи работи. От същото време, знаете, тези проблеми винаги са и от дипломатически, и от политически характер. Има закони, които Европа чака от България много дълго време, включително този за търсене на отговорност на главния прокурор или за цялата плеяда от законопроекти, които правят така, че страната ни да е под много мониторингови механизми и не е с особено добра репутация в сферата. Това са въпроси, които сега в тези няколко месеца ние можем да убедим европейските партньори, че сме тръгнали по един необратим път. Това, между другото, е действие, което продължава това, което беше започнато в сферата и в сектора от служебното правителство. И сега струва ми се е момента да подготвим нещата така, че в края на септември, когато поредната мисия дойде, ние да имаме достатъчно сила и аргументи да поставиме пред страните, които не ни допускат за сега, въпроса по начин, по който да не могат да кажат не. Ама как ще им обясните забавянето на съдебната реформа, някои ключови моменти, които не можа да осъществи предишното правителство? Как ще им обясните тези техни страхове, че не са преодоляни на 100%? Вижте, първо, за добро или за лошо, специалистите от Европейската комисия, а и европейските държави са до болка запознати с тези въпроси в България. Това са вече от 2007 година насам се въртат едни и същи въпроси. Те са дълбоко запознати и с тенденциите, дълбоко са запознати и със свършеното до тук. Те ще следят и посланията на политическите сили в кампанията. Но мисля, че когато покажем достатъчно наброй готови, качествени законопроекти, когато обясним начина, по който се работи и волята, която очевидно е на лице, имаме шанс, ако не поне да пляснат сърце и да кажат добре, да поставим въпроса в дневния ред в коренно различна светлина. Как правосъден министър в служебно правителство без функциониращо Народно събрание би могъл да движи колелото на съдебната реформа? Какъв е вашият план? Имаме много подробен разработен план. Действително, правосъдният министър работи чрез законопроекти, които се приемат на Народното събрание, но ситуацията, в която се намираме, има огромен брой законопроекти, които са поставени на масата за отработка в различни фази. Някои са на фаза работна група, други са качени за обществено обсъждане, трети са пратени на Венецианската комисия, четвърти са влезли в предишното събрание, но заради липса на време не са могли да бъдат приети. Всичко това трябва да се преразгледа, комплектова и да се направи така, че следващия кабинет, ако в него има мнозинство с воля да продължи съдебната реформа, да може да я продължи от мах проставител за избраза, а не да намира отново вратички, за да се забавя. Напомним, че основната мисия на служебното правителство, вие знаете много добре, организирането на честни и прозрачни избори ще бъдат с машинен вот, благодарение и на вас при последното гласуване в Народното събрание. Машинният вот остава на изборите на 2 октомври. Очаквате ли
опорочаване на вота по някакъв начин? Очаквате ли някакви съмнения около прозрачността на изборите? Две неща. Още в първото си заседание правителството се зае с този въпрос, организацията на изборите. Радвам се, че за първи път от много време България ще се яви на избори, без в последния момент да е разбъркала изборния кодекс. Мисля, че това е нещо, което ще бъде оценено както от гражданите, така и от изборната администрация, която няма да бъде поставена в една ситуация, в която се е намирала прекалено често преди. Ще бъдат взети всички възможни гаранции и мерки, за да не се опорочава вота. Това, разбира се, е споделена отговорност между Централна избирателна комисия, правителството, но и политическите партии, участниците в изборите, разбира се, и се надявам възможно най-голям брой български граждани да гласуват. Мисля, че всичко е направено сега, за да може да бъдат сигурни, че вота, който ще дадат, ще бъде отчетен точно така, както са го дали, включително преференциите. Готов ли сте да останете служебен министър и след 2 октомври? Мисля, че ние вървиме по конституционна процедура, след която нормалната ситуация е да се формира редовно. Очаквате ли да бъде създадено правителство? Не съм в ролята си в момента на анализатор и не бих искал да поем, да давам такива прогнози. Надявам се обаче, и мисля, че имам право да го кажа, на висока изборна активност. Колкото по-висока е изборната активност, толкова по-легитимни са резултатите, толкова по-трудно партиите могат да ги захвърлят в коша. Обратно на Позитано 20, ако червените претърпят загуба, трябва ли да има вече оставки на ръководните позиции там? Не съм в ролята си. Не би трябвало да коментирам такива въпроси сега. Коментирал съм ги преди. Може би ще ги коментирам и след. Крум Зарков, служебен министър на правосъдието в кабинета на Гълъб Донев. Благодаря ви за това участие в тази събота. А ние продължаваме след секунди. Останете с нас.